Здравейте и добре дошли в ден 2 от Рестарт 10. Днешната тренировка ще започнем на постелката, като заставаме на длани на колене, знаете 90 градуса в коленете, китка, лакът, рамо в една линия и започваме да спускаме първо само главата. Едно. Изправяме нагоре максимално. 2. 3. 4. 5. 6. Супер! Връщаме я да бъде като продължение на гръбнака, да не е надолу, да не е нагоре, да не сме с вдигнати вежди. И от тук започваме да правим кръгчета с ръката. 1. Покрай тялото. 2. Ръката отива напред и покрай тялото. 3. 4. 5, 6, 7, 8. Смяна на ръцете. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудесно! От тук обръщаме, може даже леко да отидем назад с тялото, обръщаме длънта да се докосва горната и част на земята, на постелката и започваме леко да завъртаме кръгчета около нашите китки. Бавнички, малки движения, коремчето е стегнато, не сме така активен коремен корсет. Пъпа бута към гърба, хайде наобратно. Супер! Сега отново обръщаме. Разперени пръсти сочат напред и отиваме напред и назад. 1. Напред и назад. Зад лакътните ямки сочат не право напред, така леко сякаш покрай тялото. 3, 4, отзад сме на пръстите на краката. 5, за да може като отиваме назад да работим и върху стъпалата. 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Хайде пак обръщаме и отиваме леко напред и назад, докъдето можем. 1, 2, 3, 4, 5. Задържаме тук за 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Сега обръщаме отново и правим кръгчета с тазобедрените стави. 1. Стегнато коремче. 2, 3, 4, 5. Обратно. 5, 4, 3, 2, 1. Смяна. 1, 2, 3, 4, 5. Обръщам наобратно. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! От тук отиваме назад в детска поза и ръцете, дланите отиват надалеч. Вдишваме няколко пъти, да усетим как целият ни торс се изпълва с въздух. Ако имаме напрежение в кръста, да го отпуснем.
Отново. Чудесно. И сега заставаме на нисък планк, на лакти. Равен гръб, стегнат корем. Дупето не е така, не е и така. Пъпа бута към гръбнака през цялото време. И от тук избутваме в поза делфин. Така че гръбчето да бъде равно, ушите да минат между ръцете и после планк. Издишвам и отивам в планк. Започваме. 1. Вдишвам. Издишвам. 2. Издишвам целия въздух. 3. Бавно с контрол. Прекрасно упражнение за гърба, за корема. 4. За раменете. Вдишвам. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Задържам тук за 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Стъпваме, т.е. отиваме на колене. Таза остава нагоре и натискаме надолу с гърдите. Усещаме разтягане в гърба. Супер! И сега бавничко се изправяме, внимаваме да не ни се завие свят и ще завършим с малко по-интензивно движение, като клек. Пръстите на краката сочат напред, разкрачване на нивото на нашите хълбоци. Не сме тук, не сме и тук. Измерваме си, може една идея повече от нивото на хълбоците ни и започваме да клякаме, като внимаваме да не отлепяме петите от земята и сякаш имаме столче зад нас и искаме да седнем до успоредни на пода бедра. Клякаме. И изправяме. При изправянето не правим това, просто изправяме с стегнат корем и гръден кош точно над таза. Не се преизпъчваме. Така, започваме заедно. 1. 2. Внимаваме коленете да не се събират, отиват само напред. 3. Следвайки посоката на пръстите на краката. 4. Вдишвам надолу. 5. Издишвам нагоре. 6. 7. Стъпили сме здраво на двете стъпала. 8. И се опитваме да разпределим тежестта на цялото ни стъпало. 9. 10. Задържаме долу. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Изправяме. От тук отиваме, ходейки на длани по постелката във висок планк и се връщаме нагоре. Започваме. 1. 2. Бавно с контрол. 3. 4. 5. 6. Хайде, още мъничко. 7. 8. 9. 10. Задържаме за 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. И отиваме в куче гледащо надолу.
Ушите са между ръцете. Повдигаме едната петичка и другата. И с бавни крачки се приближаваме към ръцете. Заобляме си гръбнака и изправяме нагоре. Прешлен по прешлен. Последно изправяме главата. От тук наклон в страни. Внимаваме таза да не се клатушка. Таза е абсолютен център. Накланям от гръден кош и раменен пояс. И обратно. И издърпваме тялото. Нагоре, нагоре, нагоре. Вдишвам. Издишвам. И си пляскаме. Защото отделихме тези 10 минутки за нас и нашето тяло. Надявам се днешното ни кратко раздвижване, част от Рестарт 10, да ви хареса. Ако искате още такива, дори и по-интензивни тренировки, заповядайте в членската. Ако искате още такива, дори и по-интензивни тренировки, заповядайте в членската част на канала, където всяка седмица качвам по 2 абсолютно нови видеа, специално за членовете на канала. Казвам ви чао сега и до утре!